И часът на истината. Днес ще сглобяваме този бял звяр. Предлагам да започваме. Няма болчета, изключително красива кутия. За мен е стикърчета на феновете и да извадим красавицата. Мисля, че този хубавец ще си отива доста на тази машина. Сребриста. Въобще, каквото я си говорим, откъдето да го пипнеш, се усеща и се вижда, че е премиум машина. Принципно може да се сложи тук и тук. Добре, бе, защо? Кажи ми, AMD, защо слагаш този тъп грозен вентилатор? За да ги правя на компот. Ще бъда максимално честен с вас, до сега не съм губял това водно за всяко нещо има парите. Да. Това не може да храните доста добри карти. Тази кутия ми става любима за работа. Това го сложих с абсолютна лекота. Нека да монтираме и водното. Сега ще го монтираме от тази страна, за да не ми пречи. Само временно, на времянка. Така. Тук са нашите, които трябва да... Кейбъл менеджмента на това ще бъде просто невероятно предизвикателство. Дано не се налага на някой да го разгвързва това компютърче. Тогава ще му бъде интересно. И ние сме на края вече. Не мога да повярвам. Тук са го измислили. Не се мъчиш. Едно проблем. Всички са ти направени. Само поставяш песен. Този кабел се оказа, че няма да ни трябва, но нищо, нека да стои, ако някой реши да си слага допълнително SSD-та или някакви други хард дискове. Машинката е готова. Всички кабели са свързани. Този само не ми харесва, че така стърчи. Ще го умотам. Разкараме всички лепенки. Така. Сложим кабелите.
Часът на истината.